Ден втори от моето предизвикателство. Ден започнал с неочаквана молба от приятел, с молба да му намеря кон и каруца и продължил с пътуване, което не се оказа толкова лесно. Защо? Здравейте, ето ме и мен от ден втори от моето 30-дневно предизвикателство. Както си спах и видях, че един приятел ми е писал в Инстаграм с молба да му намеря кон и каруца в Павликени. Аз бях, какво смисъл, защо? И той ми обясни, че реално работи за продукция на нова телевизия и нова телевизия снима нещо в Павликени и им трябва каруца, кон и човек, който да управлява каруцата и коня. И аз бях, окей, смисъл. Да. И сега му търся каруца и кон. Трябваше да шия костюма на Николина Чакърдукова тази сутрин, обаче понеже много ми се спеше, реших да си поспя и просто ще го шия в Павликени. След малко трябва да дойде Мила, с която да се отправим към Павликени. Да, но първо трябва да намеря кон и каруца. Първият човек с кон и каруца, за който се сещам, е Крис. Много Крис не ми дига телефона, затова ще пиша на един съученик, Бойко, който също знам, че има кон. Не знам дали има каруца, но мисля, че ще ми помогне. Бойко ми казва да потърся Крис. Но преждевременно аз свързах с баща ми, който ме свърза с един мой адаш от едно павликенско село, Недан, който каза, че е на вид и може да уреди, освен каруца, може да уреди и файтон. И реално за сега е той. Ще свържа адаша Иван с коня и каруцата с директора на продукцията на нова телевизия. И да, Крис ми писа и реално ще му се обадя, ще му кажа, че вече сме намерили кон и каруца. Но нищо, здраве да е. Нека има коне, нека има хора, които работят с коне. Аз много обичам коне. Те са ни направили устойчива нация. Те са изградили държавата ни. Да. Добре, намерих коня и каруцата, които трябват на нова телевизия. Не знам какво ще снимат. Не знам предаване ли ще снимат, шоу ли ще снимат. Нищо не знам. Само знам, че им трябваше кон и каруца, които аз уредих. Все пак съм принц от Павликени. Да. Сега трябва да стигам багажа, защото след малко пристига Мила и се отправяме към родния си град. Понеже превоза ми закъснява, Мила закъснява, а аз съм гладен, отивам да хапна и се надявам тя да дойде скоро, защото ще пътуваме бавно. Ние сигурно ще пристигнем по тъмно, но мен не ми се иска да пътувам по тъмно, защото имам работа. Трябва да ушия този заветен костюм най-накрая. А реално не е работа на продуцентите да шият костюми, в никакъв случай, просто аз мога да го правя и го правя. Иначе шиенето на костюми не е продуцентска работа. Пак вали. Просто искам да видите студентски град в 21 век. Мисъл, кал, вода, мизерия, смисъл, по пътя тече вода като малка рекичка, дупки. Тук, да, просто състоянието на тротуара тук е уникално. Седно съм в Сталинград 42 година, а не в студентски град 2026-та. Абе, направо, да, спираме. Просто мизерия до носа. Ето това тук ми е любимата част от студентски град. Шахта, паве, счупено, као, локва, тревичка и стълб. С листовки за бързи кредити. Супер, маняк! Супер! Супер! Да, уникално. Нищо, той ще умре преди мен. След като се наядох, отидох към общака, където щях да разбера защо Мила се бави толкова и защо не ми вдига телефона. Това е Надя, а това е Яница. Яница.
нейния рожден ден на Мила ще празнуваме край Павликени. Аз чакам Мила, която не идва, защото... Мила е паркирала до една стена и е излязла през пасажирската врата, при което пасажирската врата се е заключила и тя в момента не може да влезе в колата си. Да, аз трябва да отида до Павликени и да ушия костюма на Боги за вашия рожден ден. Ами ще почакаш. И факт тя не може да отвори колата и заради това не можем да тръгнем. Да. Аз да се хващам ли влака? Май, да. Май си влака, да. Окей. Аз май ще трябва да пътувам с БДЖ. Няма смисъл да се ядосвам. Живота е хубав. По принцип, живота е хубав. Момичето отива да оправят колата на Мила. Аз не знам какво правя. Още вчера си казах, че по-добре пътувам с БДЖ. Защо? Направо... И аз сега като пътувам с този тъпия влак ще пристигна в 9 в Павликени. Кога ще го шия този шибан костюм? При положение, че утре... Направо се е брал лайката. Знаете ли, нещо, което много ме дразни в мен самия и което искам да науча през този живот преди да съм умрял, е да си слушам интуицията, защото интуицията ми никога не ме е лъгала, абсолютно никога. И вчера смятах, че е по-добре хвана влак, не го хванах и сега ще го ям. Знаете ли, в такъв момент ми е просто да побеснея, но шопите имат една поговорка: оти да се косим като ще ми мине. И няма да се ядосвам, защото ще ми мине. Да, живота е цветя и рози. И шибан дъжд. Така. Няма много време, трябва да побързам, за да си хвана влака. Пак всичко става в последния момент, както обичайно. Но добрата новина е, че една друга красива дама, която също учи в надвис, която също от Павликени, ще пътува към Павликени с това влак, който трябва да хванем. И няма да пътувам сам. Да, аз бях планирал да взема доста повече багаж, но сега взема само раницата ми и една чанта. Но така е. Извънредна обстановка. Дъждовна при това. Това е Мими, с която ще споделя пътуването си. Ще видим. Как си, Мими? Добре. Ти как си? Супер съм. Айде да ходим към Павликени. Пак ли валюем? Иначе, Мими, знаеш кое е интересното? Кое? Интересното е, че в Павликени в момента се снима някакво реалити. Наистина? Да. Тя мама вчера ми каза, че са ходили до къща на Алеко. И са му чистили къща и Бачорки, самия Бачорски е бил там. Да, Бачорски е в Павликени. И ми се обаждах сутринта да им търся конска руца. Им намерих. Естествено. Естествено, все пак аз съм the prince of... Ти ли няма да им намериш? Естествено. Понеже закъсняваме, най-бързо ще се придвижим чрез автобус 9-4 и метро. Ето моят съквартирант. Това е Георги и заедно сме съквартиранти в общак. Закъснявате ли? Колко часа? Колко часа? 3:50. Часът е 4 без 10, което означава, че имаме около половин час, за да стигнем до централната ЖП гара, да си купя билет и да се качим на влака. Ще бъде ужас. Взимах си билет. Докато сме на ЖП гарата, аз ще използвам възможността да опитам полицаите тук, понеже на трети ще снимаме и да ги питам как стоят нещата с разрешителни алабала. Аз имам до някъде някакви разрешителни, но не са пълните и просто ще ги разпитам как стоят нещата относно снимачния процес на централната ЖП гара. Проблема е, че тя е обект от националната сигурност
И заради това се искат много разрешения. Там едни полицаи, ще ги питам. Говорих с там едни-двама приветливи полицаи и те ми казаха, че знаят, че студенти от НАТО ще снимат тук, което означава, че аз съм свършил работата и че реално имаме разрешение да снимаме тук. Да, ето тези двама полицаи. Нещата почват да се нареждат. Сега, ако влак пристига на време в Павликени, така, този влак ще ни отведе до София Север, където ще хванем истинския влак за Павликенио. Вече на 3 часа пътуваме из дебрите на Дивия Север с БДЖ. Но скоро ще се приберем. Нали, Мими? Искам да се наспя. Айде, Павликени. Така. След 8 часа път с Камили най-накрая пристигнахме в Павликени. Тъй, вкъщи съм си и понеже си бях казал, че никога повече няма да шия тук, си занесох шевната машина на село. Но по ирония на съдбата ми се налага да шия тук, затова сега ще скроя костюма, ще го тропосам, след което ще го примеря по мен, въпреки че аз не съм с размерите на Боги. И утре, след като минат снимките на това предаване, ще си отида на село и ще го зашия. След което, не знам какво ще правя, най-вероятно ще посрещна гостите си. Да, хубаво е човек да се прибере вкъщи. Особено след път с БДЖ. Знам, че казах, че ще изкроя костюма и че ще го тропосам, но сега си легнах. И така ми се доспа. И просто ще се наспя. Утре ще стана, ще отида на снимките с каруцата и коня. И след това ще се отида на село, ще ушия костюма набързо. И след това ще посрещна гости. Просто изморен съм не защото съм вършил кой знае какво, ами просто защото самото чакане да тръгна ме измори и самото БДЖ е измарящо, самото предвиждане от студентски град до ЖП гарата е измарящо. И да, реално днес целият ден беше само път. Ма какво правиш? Има и такива дни. Така, лека нощ от ден 2. Утре ще бъде ден 3. Дано да е късметлийски.